сме на пистата на Формула 1. Това е интересно на пистата в Валенсия, че тя наподобява малко пистата в Монако, защото е в градска среда. За разлика от много други градове, където пистите са изнесени извън града и състезанието се провежда там, то в Валенсия тук се затваря целият район и всъщност това, което ние се движиме, се превръща в писта. Едно ново начинание, но доста губещо за града. Защо? Защото Валенсия не може да се справи с маркетинга, с продажбата на билетите. Само на 400 км на север има писта, още една, това е пистата на Барселона. И те трудно се справят. Преди това ви обръщам внимание на сградата в дясно от нас. Това е пасажирския фериботен терминал. Той се старичък, вижда се, 80-те години, и тук тръгват фериботите. След това следват две красиви сгради, една от тях пред нас. Сградата, в която се помещават пристанищните власти. Също в прекрасно състояние, реставрирана, и веднага до нея, до тази красива сграда,